Николай, че се смя пък и ти същите номера. По? Виж колко е лесно отстрани, да гледаме, снимаме, с мен, да си купим моторите, аз нямам, де. И да се измагаме. Да. Няма време и ти по някакъв. Да. Случим се, аз се прибера от Сапан, аз между другото съм карал днеска. Аре, аз съм включил да снимам, бе! Не, аз не тебе, Звездо. Ами ай пали! Свърши. Аз че няма да излезеш с този труп. Човек пък е тук, ако дойде бат Рамбо и ще... Абе, Цецко, аз нали спрях бензина, бе? И как не съм? Газ! Ти какво е? Си мислиш, че ще мине през скалата? Че се скри там. Човек, то с трети път излиза. Браво, четвърти опит. Браво, я. И ти давам спонсор. Това да отделям по 2 лева на месец. Там много хвърля, нали? Какво стана, бе? Скъса ли кабелчето? Да. А? Да. Какво ще вземе? Че има ефект ли? Или по друг начин подходи? Не можах. Просто ми върза, бе. Бягай, че чуди бъде идвал. Ама чакай малко, бе. Бягай. Спри да го обърна, да го изкарам нагоре. Не бе, бягай оттам, само го облигни, бе. Облигни го и бягай. Защо няма сам? Той няма да идва там. Облигни го и... Той скалата ще удари после как идва назад, бе. Ти на къде ще бягаш, бе? Към скалата! Той нататък, бе, нататък иска. Той скалата няма да е, как ще я качи тази скала? Дай, дай. Опа! Чакай, ще се... Стайката гледа с колко газ излиза. Дойка се тръгва хубаво, човек. И гледа с колко газ излиза. Слушай го. Излиза с газ. Добре. Там се върза на възел. Там се върза на възел. Още там, малко. Къде са заплети, бе? Къде? Ай, обръщай се всякъде. Стилани Чулев, нещо се опитваш да лежим в завоя. Трябва да се гледа от някой. Чакай малко, бе. Ще пускай тера, бе. Какво е? Спри малко да го завъртим това катия нататък. Искаш да ти помогна? Да, тръгни надолу. Че ми се къде.